тълкованието слово, някак си им е било много удобно Бог да си говори там горе, да си бърбори сред празната вселена и да твори с това слово. Не. Всички онези от нас, които си мислят, че някак си са отделени от всичко това, че те не са свързани с всичко това, това е невъзможно. Голямата история, мит на гръцки значи освен разказ, случка, означава и история. И когато тълкуваме мит, да не си мислим, че това са само случки и фантасмагори, но има история. Получих мисъл много интересна, много впечатляваща. Идва време, когато няма да има време. А нима някога е имало. Един евентуален контакт с световете, който е неизбежен, Ванга го предсказва. След 200 години ще има лична среща на извънземните с нас. Предсказанието е направено някъде 90-те години на миналия век. От тогава минаха 30 години. Времето се скъсява. Регресиите показват, не сме сами в Вселената. Докато в ежедневието си сме погълнати от идеята как да изкараме повече пари или каква нова придобивка да си купим, доказателствата за извънземни срещи и космически пратеници продължават да се увеличават. Подсказват, че там горе се случват също толкова интересни събития. От 2 трилиона галактики, открити към този момент във Вселената, бихме били глупаци да пренебрегнем възможността, че потенциален първи контакт би променил хода на човешката история завинаги. Истината е някъде там и чака да бъде изследвана. Готови ли сте? Една много вълнуваща, много мистериозна, много дълбока тема. Посока космическия разум. Специален гост Христо Нанев в Изследователи на реалността. Добре дошли. Добре заварил. Човекът, казва един френски художник Пол Гаварни, бил венец на творението. Но кой твърди това? Човекът. Да се замислим, венци ли сме на творение или се считаме за такива и кои са всъщност другите произведения на живота, разпръснати в космоса. Преди да започнем, какво ни носите? Това е последната ми книга "Земен и неземен разум", която е втора част от мистериите на българските регресии. Супер. По регресивен път пътувания назад към космоса, не назад, навътре към космоса. И от тук е зеленият свят, зелените човечета. Не са само зелени, онези човечета. И не са само човечета и други форми на разум. Така че по пътя на регресиите се оказа, че можем да направим възстановки и на предходни съществувания, на наши съвременници, които някога в предишен живот са обитавали космическите пространства. Или поне са давали в свръхсъзнателно ниво, алфа най-често, информация от своето пребиваване в различни други форми на разум. Трябва да призная, че първите подобни регресивни сведения ме озадачаваха и силно притесняваха. Как може в предишен живот този човек да е живял там, на друга планета, да има друга форма на живот? Каква реакция показаха? Сега интересното беше, когато с тези хора, които са се подлагали на регресия и се виждаха като такива, когато съм започвал да ги опознавам. Те бяха различни от масовия тип Homo sapiens. Едни по-странни същества, едни по-трудно разбираеми от околните. Една особеност, която всички са ми споделяли. Обичам да гледам звездите. Не връщам назад към филма на Спилбърг. Ити ли беше за извънземното, което гледаше, но остава някаква следа от онези звезди, през които са минали част от човешките души вътре в тях и ги привличат, действително.
И това са по-различен, действително различен тип хора, защото са много чувствителни. Защото някои от тях са неразбрани от съвременниците. Считат ги за отнесени, считат ги за не вписващи се в този... А те наистина са такива. Не вписващи се. Как да ги впишем? Не вписващи се в смисъл, че липсва им практичността, земната човешка практичност. Имат много изчистен морал. Това ме е впечатлявало от разговорите с хора, възстановяващи спомен в извънземието. Много държат на правдата, на справедливостта и много силно реагират, ако тази правда бъде нарушена. И отстояват и се борят за това. Нещо, което при другите хора го няма в тази степен. По-компромисни, по-приемаме и злото срещу злото, остра борба. И не само това. Хора с изключително развита свръхсензорика. Пребиваването в космоса с свръхвъзможностите на онези форми на висш разум, някои от които са били те, помагат на тези човешки души да се обогатят. И то много, с сензорика. Би трябвало да се замислим. И тук е една голяма, ако щете, теологична тема за душата, нейните възможности, нейната реализация. И действително ли след края на един живот тя трябва да бъде унищожена? Или да бъде обработена, преработена, да премине през определени пътища на доразвиване, усъвършенстване и да продължи по друга форма на живот? Да, душата може, оказва се, регресиите показват това, да бъде участник в строителния материал на различни същества, като техен пълнеж, промисъл, разум, обяснение за света, в който са вписани. Разбира се, сигурно много елементаризирам представата за човешката душа с това обяснение, но се опитвам да го направя по-достъпно, за да бъде разбрано. Аз, за да се върнем на космическият разум, в съзнанието ми изкача първия принцип на Тод, който е формулирал той, който казва: цялото е ум, светът е ментален. Точно така. Цялото е разум. Така. И още светът е един голям разум. Светът е създаден смисъл. Мисълта е Творецът. Но да се върнем и към Светото Писание. В началото бе Словото и Бог бе Слово. И каза Бог да бъде светлина. И беше светлина. Каза, рече. Но ако се върнем към първоизточника на Светото Писание, ще видим, че там Словото от гръцки език е логос. Логос означава слово, но логос означава и мисъл. Да. Тези преводачи, които са взели от Библията тълкованието слово, някак си им е било много удобно Бог да си говори там горе, да си бърбори сред празната вселена и да твори с това слово. Не, мисъл. Мисълта е Творецът. А словото е опосредничаване на тази мисъл за комуникация на по-човешко достъпно ниво. Така че светът е изграден от една гигантска мисъл. Слава Сиврюкова цитирах. Да. И тази мисъл е в непрекъснато развитие. И ние, които сме съставки на този върховен творец, също сме в непрекъснато развитие, което би трябвало да ни накара да се замислим и за това дали творецът не се себе развива и чрез нас. Вероятно да. Ето това е. Вероятно да. Това е нашата отговорност и към твореца, и към себе си. И тук искам да отворя една скоба, ако позволите, за всички онези от нас, които си мислят, че някак си са отделени от всичко това, че те не са свързани с всичко това. Това е невъзможно. Ако ти не беше свързан, нямаше да съществуваш, нямаше да те има. Много добре го казахте. Ако те си мислят, че са отделени, те ще бъдат отделени, защото мисълта е голяма сила. И точно тяхната мисъл ще ги отдели. Пак мисълта като творец. Това имам предвид. Точно. Тоест, пак е от същото място. Абсолютно. Така е.
Неизбежно е сякаш. И така стигаме до различни форми на живот, на различни планети, на различни проявления на живота, не само на планети, а и свободни форми на живот в космоса, като енергийно-полеви същества, които са носители на разум. Точно, нека според мен да се научаваме все по-често и по-често да излизаме от рамката, когато говорим за такъв тип разум, че той не е материален, не е физически. Нека да не го затваряме нашето съзнание как работи човешкото. Винаги искаме да го затворим във форма, за да го разберем. Абсолютно вярно е, но има и едно тълкование на физиката, което казва, полето е форма на материя. Много е тънка границата, материя, поле, енергия, приплитат се. И точно квантовата физика в своите проникновения и търсения прави очудващо силни връзки за енергия и материя и как от едното може да се премине в другото. А може би това е част от творческия процес на Висшия Създател. Чрез енергия, чрез смисъл да твори. И го е правил, вероятно. Но влязохме в много теологична, така, богословска дори област. Има информация, че някои от тези хора, които са били в предходно съществувание, извънземни, нека да ги наричаме извънземни. Нека да ги формираме така. Че те идват тук да облагородят земята чрез човешкото си въплъщение сега. Понесли спомени от онзи живот, да принесат и част от добрите послания на онези съществувания и да се опитат да ги приложат тук сега и да помогнат на останалата част от човечеството. Дори е възможно, много е възможно, част от децата аутисти да бъдат също небесни пратеници, защото те идват на тази земя като трудно разбрани и трудно вписващи се в земния свят. Но когато се навлезе в душата на аутиста, може да се открият такива вселени там, а и част от великите откриватели са аутисти в детството си. Айнщайн. Тесла е имал признаци на аутизъм. Да. Така че вижте послание на космическия разум чрез този тип земни проявления на човека. Всичко има смисъл. И ние би трябвало да се учим от всичко. Дори от аутистите. Да. Ако можем, има какво да видим там. Ако можем обаче. Да. На мен ми е интересно също така, ако се върнем назад във времето, този извънземен разум, докъде, защо му е? Ето го въпроса. Защо му е да се превъплъщава в човешка форма? Имаме ли отговор вече на този въпрос? Това е пак големия въпрос, свързан с усещането, представата, обяснението на живота, като не откъснат остров от света, защото ние доскоро считахме, че това е Земята е един остров на живота и това е. Не, има и много други острови, в кавички. И много други населени светове, паралелни форми на живот в космоса. И когато излезем от тесноградата представа, че всичко е тук на Земята и друго няма, нещата почват да се оприличават по друг начин. И това всъщност е подготовка за следващия етап от развитието на човечеството. Подготовка за среща, ама директна среща от 5-ти, 6-ти вид, 7-ми вид. Среща с представители, защото ние не сме готови. Представители на космическите цивилизации. Ние трябва да се подготвяме постепенно. Как става тази подготовка в нашия 21 век, който е толкова динамичен, свързан с какви ли не неща, технологии? При всички случаи не по пътя на изкуствения интелект. Не изкуственият интелект ще ни приближи към космическия разум.
Това може да бъде някаква форма на подготовка на помощни приспособления, но не изкуствен интелект, вграден вътре в човек. Не. Това вече е изкривяване на замисъла на Върховния Творец. Според мен. Това е мое тълкование. Така че ще стигне до някъде изкуствения интелект и ще спре до там. И ще се вгради в някакви приспособления, вероятно полухора, полуроботи, киборги, които може би ще пътуват до други светове, планетарни, звездни системи, защото ще бъдат по-устойчиви. И ще бъдат, може би, хибриди между човека и полуробота, но това е помощно средство. Това не е същината. Коя е същината? Същината е човешката душа. Човешкият дух още повече. Защото точно душата е свързващото звено между духа, т.е. Твореца, и нашата земна плът, за която обикновено виждаме само нея. Ние обикновено виждаме и мислим, че всичко е в тая плът и всичко свършва с нея. А то не е така. Различни форми на живот в космоса, които са, вие казахте, тези същества, защо са необходими? Вероятно имат някаква функция. Разумът може да придобие въплъщение, попадал съм в регресия, на медузоподобни същества, които са носители на елементарен разум. Но има разум от тях. Не можем дори да кажем дали е цивилизация или култура, защото има разлика между цивилизация и култура, ако влезем в детайлите. Вероятно някакви наслагвания, форми на живот, които стигат до подстъпите на постижението, което наричаме културен живот на други планети, да го наричам. Така, за да се подготвим за евентуалните изненади. Защото вървим натам. А какво е редно да правим като хора? Първо да не си слагаме капаците на очите, които ни слагат всеки ден. Тоест да ни рамкират в някакви елементарни същества и като биопродукти, с които могат да моделират, да клонират, да ги хранят с ГМО и така нататък, което е пагубно. Това е първото. Второто, да имаме съзнание за това, че ние сме отговорни. Като отделно, като индивид, като семейство, като държава, като общност човешка, по-голяма отговорност за пребиваването ни на тази земя. Защото извънземните форми на живот винаги са били тук. Винаги. Те продължават. Преди милиони години и сега са тук, там над своите летателни обекти с най-различни форми. Те все още, много интересно, все още работят с техниката, защото имат технически приспособления. Някои от онези цивилизации. Други обаче работят с духа. Имат великолепни постижения да подминат техниката и да могат да пътуват с духа и душата в различните светове и да участват там. Човешката душа като нейна възможност да се разчленява, да се фрагментира и в различни съществувания, част от душата да бъде в отвъдното, част от душата да бъде и тук. Има ли сме такава регресия? Ти си извънземно. Да. Енергийна форма на живот. Пътувам. Полето е леко блестящо. Няколко души са възстановявали това. Казва, като светулки е моето енергийно поле. Леко блести сред космоса. Протуберанс. Да. Има и други същества като мен. Ние се срещаме с тях, ние общуваме. Как общувате? Телепатично. Универсалният език на космоса. На разума, бихме казали. Извършват определена функция. Имат функция. Функцията е свързана с космическия контрол. Контрола на недопускане на космически катастрофи.
Космическия баланс, да. Космическия баланс. Недопускане на примерно на Земята на астероиди, които биха унищожили незавършената още експериментална форма на нашата цивилизация, защото тя не е изведена до край. Тук си спомням една мисъл на моя приятел, големия диригент Йордан Камджалов, който веднъж сподели и ме накара да се замисля, човечеството още е в зародиша си. Не бях съгласен с него. После размислих, има нещо такова. Още сме в много такъв начален стадий. Аз си въобразяваме, че покоряваме космос. Нали? Има много да работим за това. Прав е. Космическият диригент. Аз само искам да отворя една скоба, че бях срещнал подобна статия. Защо тогава, ако съществува целият този разум до момента, те по всяко едно време можеха да ни унищожат, да дойде нашествие. И отговора, който беше даден там, ще видим дали вие сте съгласен, беше защото те се грижат и е имало опити за такива нападения. И друга част от този разум се грижи да запази този баланс и да не се случат тези. Това правят те за нас. Абсолютно. И ние си мислим, че няма нищо. Да. А колко пъти сме били спасявани, за да имаме шанс да се развием. Абсолютно вярно е, така е. И ако продължа тази мисъл, би ли могъл този разум да не унищожи? Отговорът е, ако не унищожи, той не е бил разум. Разумът не унищожава. Разумът само създава. Да. Така че да си мислим, че извънземните ще дойдат тук да ни унищожават, това е абсурдно. Абсурдно, защото има и други форми на живот, не са само нисшите, има и такива, впрочем, но са малко и са пак под контрол на висшия разум и на другите цивилизации. Те не допускат унищожение. Не. Творене, светлина и развитие. Да. Така че да продължа тази регресия, когато този човек, който възстановяваше спомени, разкри функцията на енергийно-полевото същество, което може да лети със смисъл, с огромна скорост. Тук законите на Айнщайн за ограничението на скоростта на светлината не важат пред силата на мисълта. Не важат. И в един момент на въпроса, добре, изпълни ли мисията? Да, изпълних. Идва време, когато този живот приключва. Колко време? Там няма представа за време. Първото нещо. Живота. Ние тук на Земята сме създали тази помощна представа. Сме изградили, за да се вписваме по-добре в нашия живот. Да, в рамката. В матрицата. Идва време, когато твоята духовна същност, която изпълва това енергийно поле, трябва да се въплати на Земята, защото ти сега си човек от плът и кръв. Така. Какво става с твоята душа? Казва, тук ме впечатли много, защото подобен тип отговори в не една регресия са идвали. Една част от душата остава там, в онова енергийно полево същество. Една част идва с мене. Разрояването на душите, които поддържат връзка помежду си. Да. Това какво означава за теб? Това означава, че аз мога да се свързвам с другата част при определени от себе си, от душата си, при определена ситуация, при медитация, при влизане в съответното ниво. Тогава идва прилив на познание, на енергия. За да си помагам ли? За да си помагаме. Което поставя един друг голям въпрос за градивната сила на космическия разум. Да. Колко по-сложен е света от това, което доскоро си обяснявахме за него. Получих мисъл много интересна, много впечатляваща. Идва време, когато няма да има време. А нима някога е имало. Да. Ето това е. Така че регресиите поеха към тези съприкосновения с други разумни форми на живот. И това поставя въпроса, как ще реагира този разум, когато ние отваряме страници от познание, което доскоро стоеше
Като тера инкогнита, непозната земя. Как реагира? Ами вероятно това е пътя на човешкото усъвършенстване. Вероятно, защото ни дава възможност да започнем да изкачваме стълбичката на развитието нагоре. Което поставя и другия въпрос. Някога големия мит, голямата история, мит на гръцки значи освен разказ, случка, означава и история. И когато тълкуваме мит, да не си мислим, че това са само случки и фантасмагории, но има история там. Това е другото тълкуване на мит. Едно към едно. Синонимното гнездо е такова. И когато се връщаме назад и видим тази голяма метафора за човечеството и вавилонската кула, хората, които решават да построят кула, за да стигнат до боговете, това поставя въпроса, защо Бог или боговете, защото шумерите имат богове, вавилонците богове, после чрез Библията става Бог, монотеизма. Защо боговете умешват, смесват езиците и разрушават кулата? Защото не са били готови на онзи етап за един подобен контакт. И затова е добър въпрос да работим за подготовката, ама не да строим вавилонски кули от плът, а да изграждаме вътрешните предпоставки за един евентуален контакт с световете, който е неизбежен. Ванга го предсказва. След 200 години ще има лична среща на извънземните с нас. Предсказанието е направено някъде 90-те години на миналия век. От тогава минаха 30 години. Времето се скъсява. Човечеството трябва да работи. Ако не на официално ниво, то поне в тези медийни пространства, които обръщат сериозно внимание на тези проблеми, които са подценявани, подминавани и замитани под килима, защото някои не са готови да ги разбират и никога няма да бъдат готови, вероятно. След друг живот може и малко да порасне. И в същото време на всеки му е интересно. Да. Всеки отрича, а всеки гледа. Да. И някой трябва да се заеме с тия неща, да почне да ги разтълкува и да наднича и да бъде охулен и обруган след време, ако дойде това време да го признаят. Ако. Да. Не него, да признаят делото. На къде ни води познанието за космическите светове? Навътре. Ние сме космически същества и винаги сме били такива. Че Земята е космос. Как така? Дори самият термин извънземния е некоректен. Така е. Че ние сме извънземните, защото сме дошли и сме техни наследници. Тогава разпада се тази представа за извънземието. Не са и пришелци. Те са посланници. Посланници на разума. Може би това е най-коректното определение. Някои ги наричат братя и сестри под друга форма. Да. И те са наистина разумните големи братя. Ако има разумни големи братя, там са. Те са. Да не търсим Big Brother другаде. Да. За финал на днешната ни среща, кое ще бъде това послание за всички, които търсят все пак и изследват? Имат желание да се образоват и да намират все повече и повече отговори. Търсещият намира, когато е стъпил върху стабилна основа. Търсещият се насочва и открива света около себе си и като навлизан в света вътре в себе си, защото този свят, който е вътре в нас, е отражение на света, който е над нас и около нас. Хермес Трисмегист от Атланта, което е велико прозрение, космическо прозрение. Защото ако някога Земята беше център на света, а тя никога не е била център, една периферия. Ние сме в периферията на нашата галактика, Млечния път. Слънчевата система е там, в периферията. А нашата галактика може би да е част от периферията на Вселената, а напоследък говорят за мултивселените, т.е. разраства се представата за устройството на макросвета.
и това ще продължи. И ще дойде време, когато тези разраствания ще започнат да бъдат уплътнявани, като се вниква в техния градеж, в тяхната същина. Така че ние можем да се подготвим за света над нас, около нас, като опознаем първо света вътре в себе си. Без да знаем кои сме, ние няма да бъдем готови да се срещнем с висшите проявления на космическия разум. Христо Нанев, поклони благодаря. Благодаря от душа и аз. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване. Света на непознатото.